деня ти е скапан, празен, малко много гаден, няма капка радост, мазен като дюнер или рамен. Чудиш се какво си, кога си и защо си, виж албатроси, а всички ходим боси, щото сме келешите на обущарите, нали такава беше поговорката? Но прибираш си се вкъщи с твоите гънени, дори и мама да се мръщи, всички сте засмени, сядате на пода, метър на метър, пивате си кола и вадите черния Петър. Вади, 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 вади черния Петър, внимай, че той струва много пари. Вади, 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 вади черния Петър, той цари на всички игри. Ето че, о, фак. Чай, че аз не знам точно кой е, спри. Вади, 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 вади. Вали, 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 вали. Косата ми изглежда тъпо, нали? Нищо не става! Това част какво ли е? Тоши? Окей ли си? Ето че и аз влязох вече в такт. Картите раздадох ги, играта е факт. Много би сгрешил, ако с мене се ебаваш. Зная всички карти на Изус, бате ще внимаваш. Започвам с народните танцьорки, не следвам аз инстаграм позьорки, събирам и останалите двойки. Художници, плъжисти, работници, туристи, медици, китаристи, химици и спортисти. Вади, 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 вади черния Петър, внимай, че той струва много пари. Вади, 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 вади черния Петър, той цари на всички игри. Аз съм МС Николая, фрапа съм като померан. Ден и нот без пъркалая, римите ми бумеранг. Разред ти правиш крачката в рая, пред мен си като челичката Майя. Валя, валя доктора, имам, имам лекаря. Двойка след двойка, ти не можеш да ме спреш. Аз съм Сойка при смехулка, ти си тъпкелеш. Валя, валя черния, имам, имам Петъра. Валя, валя черния, имам, имам Петъра. Вади, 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 вади черния Петър, внимай, че той струва много пари. Вади, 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 вади черния Петър, той цари на всички игри. Ти си долен смърдло! Нищо не са... Пуснат, не? Има време. Той да покаже, че е тука.